минем на музикална работна вълна, направи една песен с скандалната дъщеря на Орхан Мурад, Сузанита. Да приключим с културната програма. Да преминем вече към тя, пак си, и това е култура. Да, не, да. Ти говориш за последната ми песен, която е с Сузанита, тя се казва Барабана. Не мога да я нарека културна, както ти казваш, но е модерна песен с съвременно звучене, някакъв по-фолк парчено, с такъв микс от леко R&B. Текстчето е доста така, пак също в тази дума тенденция, иде, пак ще я използвам. Тези тенденции, които са за много младите тинейджери, които се кефят в момента на новата вълна изпълнители, мога да кажа. И общо взето аз исках да се пречупа малко и да представя нещо по-ново, по-съвременно като звук и аз да пробвам за себе си един нов стил, който по принцип никога не съм нито пял, нито пък по този начин дори съм се движил и в клип. Така за мен беше експеримент и Сузанита ми помогна от гледна точка да мога така да се пречупвам до нея, защото ми въздействаше младежки, защото ние имаме разлика годините и едновременно става съм и доволен от тази песен, защото тя доста стана популярна и хората си я пеят и си я знаят. Не ми харесва, като се каже за някой, че не може да пее, па той си може, нали? Другото го приемам за нормално. И така. Ти си от малкото хора, които споделиха в интернет пространството периода, в който тук не беше, не изглеждаше, че имаш коса, изглеждаше се едно, са ти направили харакири мен, ако ме питаш. Да, аз по принцип си облешевях в един период, в който дори малко се поскрих. Не, малко ми... не съм ходил по никакви мероприятия, ни светски, не светски, каквито и да е, само с приятели и близки. Ако съм снимал някой друг клип, винаги има как да го прикриеш с някоя шапка или нещо. Така че не си е проличал, но аз оплешевях. Тази част, която се нарича при мъжете Мики Мауси, беше изцяло оголена. И преди една година, доста преди тази една година, но преди една година ми направиха процедура за пресаждане на коса, която за много хора беше някакво странно въобще, че съм се решил. Всеки се чудеше, ма каква е тая глупост, въобще възможно ли е, как се прави, ще се задържи или ще падне после. Обаче аз съм такъв, дето като си науми нещо, решава да го прави без значение след това последствията какви са. Не винаги са били много хубави за нещо, обаче пък ме яд, ако не съм го направил това, за което си мисля. И ми беше станал някакъв комплекс вече, а пък аз си суетен и си исках да това нещо да го няма и да съм спокоен, че максимално правя за себе си всичко, че да изглеждам окей. С шофирането как си? Нямаш ПТП-та, всичко е наред, да съм спокойна. Да, това е другата така популярна история последно време. Беше малко стресираща, но всичко е вече минало. С две думи пак казвам, който не е разбрал, че имах една кола до преди един месец, която пред фитнеса, като беше паркирана. Не точно на паркинга на фитнеса, малко по-настрани, на малко по-тъмна уличка, без камери там. Я намерих изгорява до основи, като си излезах от тренировка. Чудат се там полицаи, уж още кой е. Чудиш ли се? Не, аз не се чуда, аз мисля, че си знам. Ама... понеже човека знае, че аз знам и мисля, че няма повече да прави така. И така, ще приключим. От омраза, от любов, от какво е? Такива лоши неща не се правят. В смисъл, омраза от любов, няма да подчертавам, сигурно са от омраза, нали? Основното, но... Виж какво... Хора всякакви. Аз съм се запознавал с много, минавали сме през пътя много хора. Кола ти е била на кръг, следващата ще е на късмет. С това се изгори. Тази беше и да е чупена, но все пак не съм и планирал така да приключи.
Защото и съседната беше заради мене да отишла, но нали, няма жертви, няма по-страшни някакви. Може и последа, нали? Сега да кажем, ти не се притесняваш, че някой по някаква форма те заплашва или ти казва нещо, внимавай от тук нататък какво правиш? Ами... Да, може да е някакъв вид заплаха, да се притеснявам, бях се притеснил, вече не се притеснявам. Сега караме една друга кола, бързо се оправям, оправен човек. Но мога да кажа, че я спирам на свето. Да не палят повече. На тези, дето палят, какво да им кажем? Да не палят повече, освен. Не да знам. Тези, дето палят, аз вече съм им казал каквото е трябвало да им кажа. И според мен няма повече да ме притесняват. Нали? Никой не обича да бъде изтипосен както не трябва. Не съм добър в думите. Време е за глътка, свеж въздух и добро настроение, защото отиваме в зала Арена Армеец, където голямата Лепа Брена направи своя пореден грандиозен концерт. Ето какво се случи там.